Днес русенските волейболисти тренираха още по-усилено след загубата срещу Монтана. Сервис и посрещане бяха най-отиграваните елементи на сутрешната тренировка. С поглед на състава, който сме останали, мисля, че играхме добре за отбора на нашия отбор, който този потенциал, който разполага, мисля, че се представихме добре. Нашите силни страни са, трябва да играме много всички като един отбор, като цяло, трябва всеки да дава максимум, иначе просто много трудно става за нас. Утре русенци ще се изправят срещу отбора на УНСС. Отборът е цяло позитивно настроен. След последния матч вярваме, че всичко върви в по-добра насока и вярваме, че отбора на УНСС е преодолим. И ако покажем играта, на която сме способни, мисля, че резултатът ще дойде сам. Въпреки, че до сега момчетата на Христо Илиев имат само загуби, те са оптимисти за утрешния двубой. Те ще се борят за купата на България.